колата как се замисли. Сега толкова не знам дали ще успее да тича да яра. То голяма марка, пък накрая нищо. Задно. Той аз едвам качих Сан Стефано, е. Толкова ли пък? Да, едвам качих Сан Стефано. Няма да може да мисля. Въртят се на празник. Да, бе, виждам. Елементарни дойди не могат да се качат. Гледай, човека не може. Той не върви. Ако иска да му помага, ли това? Не, той иска да заобиколи. Иска да мине това. Ще го зутаме ли какво ще помага? Тя ще кара, той ще го но който може да кара. С БМВ. Така стават работите с БМВ-та.